Маго, свирил си в банда. 4 години в Москва, ама то беше такова много любителско. И какво свирихте? Ние бяхме Любе? По това време. А, Любе, аз не знам дали е съществувало Любе по това време. Тогава, не, тогава руските групи известни бяха тези, как се казваше? Самоцвети. Вод, Нова и Паварот. Вод, Нова и Паварот. Как беше, как се казваше тази група, забравих името. Ама ние никога не сме били фенове на руския рок, защото рок рус беше имитация на истинския рок. Е, и, така е. В смисъл, ти не мога да правиш имитация на имитацията. Разбираш, и не става. Пини. Така че ние по-скоро при нас беше всичко. Purple, Whitesnake, тия неща. Добре, изненада. Тоше, ела сега. Здрасти. Да не си поканил Whitesnake. Здрасти. Заповядай, минавай. Боже, ще свириме и ще пеем ли се? Как? Тук купона... Няма начин. Съсед? Аз бях на кейборд. Ще ми гостуваш много пъти, другия път ти обещавам. И кейборда взимаме, разбира се. Между другото имам въпрос, от колко години сте приятели? Преди печалба. Преди печалбата. Аз си спомням много добре, когато се запознах с тебе. И си спомням, че ти казах, че в... как се казваше филма с Иван? Комбина. Комбина. Ти казах, че в Комбина ти си ми бил най-достоверния като образ. Спомняш ли си го това? Спомням си. Може и да добре. Си го забрал. Скоро го гледах пак Комбина някъде и същото това усещане го има. Си едно младо момче. На колко години си там? Аз не знам в този филм на колко. 23. 23. И е адски, 23. Адски свободно, адски... Играта ти е не игра. Да. Разбираш, това, което всъщност е проблема на българското кино. Повечето актьори прекалено много играят. Отскоро ще станам 10 години, откакто влязох в музикалното училище и от тогава имам приятелства за живот, които са имена изключително познати за Маги, Пепо, Антонио и разбира се самия Бебо. И тъй като имаше очевиден избор с коя песен да поздравя Маги, питах Бебо, викам, бе, кажи брат, кажи нещо, което да е по-нестандартно, което ще го изкепи. Изненади ти готвим, а? Веднага, така че това е по съвет на Бебо. I see the love that's sleeping while my guitar gently weeps. I look at the floor and I see it needs sweeping. Still my guitar gently weeps. Still my guitar gently weeps. I don't know why. Somebody told you how to unfold your love. I don't know how someone controlled you. They brought and sold you. I look at the world and I know nothing's stunning while my guitar gently weeps. With every mistake we must surely be learning. Still my guitar gently weeps. Кое е това? Моля? Знаеш ли кое е това? Което той ни изпя току-що и свири. Оригинал е на Битлз. Естествено, че е на Битлз. А иначе тая версия е на Стив Лукатър Тото. И това на един концерт, човече, как го праска то? Аз това съм голел 3 милиарда пъти, защото този е уникален. А какво соло праска там с китарата? Но Лукатър е Лукатър. Той е чудовище, така или иначе, и като глас, и като музикант. В Пратера, в Виена, му бях на концерт. И купихме такива, дето светят. Да. И
слагахме ги на главата и те светеха и той тръгва да прави някакво соло на... Айде да не се напълвам на кое парче, няма значение и леко... Зас пей. Пей душичко мое. Стив Лукатър. И в... с китарата направи така, аз съм на първия ред. И аз това нещо го хвърлих и то се закачи на китарата. Цял концерт свири с това нещо, заклевам се. Викаме поне. Това беше страхотно. И така, а кой идва? Ти непрекъсто имате... Непрекъсто имате гости тук. Не, ма тук е хан, бе, брат. Добре, супер. Давай, викай всички, ако искаш от балкона да извикаме и други хора да дойдат. Виж каква красота, сядай. Здравейте, приятно ми е, аз съм Ива. Сядай, Ива. Стошко се познавате. Здравей. Ива е невероятен наш приятел и отразява всички прекрасни неща. Иве, ти ли ми каза? Не, кой ми каза? Чакайте малко. Маго, верно ли, че да лъжеш или пееш, ударил рейтинга на капките? Ударил, значи в смисъл, да, че... Да, повече. Не направи повече, но го стигна, което беше шокиращо за нас, защото рейтингите на две капки вода са изключителни и аз си мислех, че няма да направим друго предаване, което да може да стигне тия резултати. Да. Изведнъж, още на първото предаване, аз видях как тръгна нагоре, защото ние следиме в реално време рейтингите и на второто вече стигна резултатите на две капки вода. Ама това е всъщност много готино, защото когато вярваш в нестандартните идеи, нали знаеш, когато една идея е нестандартна, риска да се провали е много голям. Много повече, отколкото да стане. Да, защото хората са свикнали да си слушат или да си гледат едни неща и когато им дадеш нещо по-различно, има голям шанс те да не разберат за какво става въпрос, просто защото си свикнали с старите работи. Абсолютно. И винаги това е риск огромен, но нали знаеш, ако не поемаш рискове, никога няма да разбереш дали си успял или не. Естествено. Иве, какво си ни подготвила ти? Само преди броени дни, ти знаеш, се състоя церемонията по връчването на наградите Златна игла. И кой се ободе там? Кой се ободе там, ще разбереш в следващия репортаж, който нашите зрители ще могат да видят. Бяха връчени статуетки в няколко категории за дизайнер на годината, модна къща на годината, фотограф, гримьор. Знам, аз съм водил това шоу, именно, така че всичко изчел съм го. Ще ти кажа една новост тази година. За първи път в историята на събитието бе връчена статуетка за иновации в модата, което беше наистина много интересно. Ми да го видим. Нека да го видим. Златна игла 2017 ще се запомни, надявам се, с интересен микс между произведения на утвърдени наши дизайнери, както и на нови имена в модата. През 1994 година се връчва първата Златна игла. Даже тук в знак на почет ще кажа, че първият носител на Златна игла за най-добър дизайнер на годината, Запрян Маринов, ни напусна неотдавна. Бог да го прости, ние няма да го забравим. И това, което смятам, че ще направи силно впечатление на публиката, е, че в българската мода вече имаме тенденции, наличие на опити за търсене на по-ефективни модни иновации. По отношение на така наречената рециклирана мода, по отношение на една по-плътна връзка с природата и еко-аспектите на модния дизайн. За най-добър млад дизайнер на годината бе отличена Миглена Петкова, която е завършила моден дизайн в Нов български университет. Много съм развълнувана от наградата. За мен означава страшно много. Това е един приз, който се надявам за бъдеще да ми е само стимул, да ме мотивира за още по-големи успехи. Георги Андинов взе статуетката за моден фотограф на годината. Това е най-престижната награда в България. Въобще наистина никога не съм ни очаквала да я взема. Радвам се, щастлив съм.
Гримьор на годината стана Алина Манова, която практикува професията от 9 години. Аз обичам работата си, съм щастлива с нея и не я правя първопричина заради награда или нещо, просто това е да не отиваш на работа, когато отиваш на работа всъщност. Наградата за модна иновация получи Мерлин Арно, която е основател и председател на Нов свят за животните. Много съм горда и много съм щастлива, че държа в ръцете си този приз. Това означава, че Академията за мода е оценила моето творчество, което е нестандартно, което е иновативно. Аз работя с отпадни продукти, но всъщност най-красивите отпадни продукти, които са перата на птиците, това е нещо, което е едновременно красота за зрението и за усещането за допир. С приза модна къща на годината се отличи Мекс с дизайнер Миглена Каканашева. Вие бяхте с мен миналата година, когато аз очаквах награда за дебют и не получих такава, с обяснението, че академията ме готви за друга награда. И аз толкова много плаках и толкова много силно я исках и цяла година толкова правих за нея. И сега, когато само година по-късно дойде много по-голямата награда за модна къща, съм много щастлива. Наистина много, много щастлива. Голямата награда дизайнер на годината получи Мариела Гимишева. Аз съм много благодарна на Академията за мода, защото следи много така сериозна моята работа и аз се чувствам твърде добре, когато компетентни хора се интересуват от това, което правя. Като ценител на модата, какво е твоето мнение? Аз много уважавам Любо Стойков и скоро той ще бъде тук на гости. Браво за тази негова дързост да създаде, това смятам, че е някакъв апотеоз въобще в света на българската мода, която аз безкрайно уважавам, така че много ти благодаря. Но ми беше много приятно вашата компания. Стига, трябва да тръгвам. Предстоят събития. Довиждане. Много бързаш. Някой си тръгва. За аз трябва да свикна с вашата атмосфера. Чао, мила. Благодаря ти. Тоше, давай. Както кажеш. Quei momenti fra di noi e distacchi e ritorni da capirci neanche puoi già come avevi sto pensando a te oh yeah. Много ми е драго. О, добре дошъл. Ами ние някаква арменска сбирка ли ще правим сега? Е, това е. Приемете ме за арменския поп. Приемете ме за арменския поп. Случайни неща няма. Рафи Ахасибо Хусян е роден на 29 февруари 1993 година в Бургас. Музикалната му кариера започва през 2011 с спечелването на първото издание на X-Factor. През 2013 Рафи става победител в първия сезон на Като две капки вода. Работи с много български изпълнители като певец, музикант, композитор и музикален продуцент. Рафи има 3 солови хита, достигнали първа позиция в чартовете за българска поп-музика. На неочакван успех се радва и на шега създадената група Део, Лео, Рафи и играта, или както още ги наричат 4D. Нещо да запиене? Вино малко? Винце с колата съм, така че по-скоро някакво сокче. Сокче, сега ще ти сипе. Защото... Ти с колата, смисъл, трябва да прекъсваш в движение. На мен ми казва, че много съм се застоявал на едно място и трябвало непрекъсно в колата, офиса, снимки, трябвало да хода. Да ти кажа, с колата съм в голямо движение, а слязали от колата става още по-голямо движението. Ама ти с оная кола ли си? С оная съм, с, да. С две капки вода да, наградата. Да. Е, щастлив човек. Да. Случайно няма. Да. Никога не съм спечелил човече в живота си нищо. Така ли? Да, е такива награда, тото, лотария. Никога в живота ми такова нещо на мен не ми се е случило. Но винаги съм си задавал въпроса,
ти ли откри магия или той тебе? Не, X-Factor, когато той го спечели, аз не бях в X-Factor. Това беше първият сезон на X-Factor. 2011 година. Ние поехме X-Factor от втората година. И после с арменски... И после, понеже, нали, по арменска линия, аз го поканих в капките и той спечели и капките. И той въобще аз вече ме е страх да го кана където било, защото той където отиде и го печели. Ще го спечели, да. Всички, на плейбек бяхме, плюс това нагласено беше. Всичко, да. Всичко, да, е. Знам, и не танцуваше той, а имаше зад него човек, който му дикаше краката и ръцете. На конци, да. Но Ник, имам ти кажа нещо интересно за първия сезон на X-Factor, в който аз работих пък. Така. Да, и там всъщност пък се запознахме с Тошко. Да. А преди това, както казваш, работех, помагах на озвучителите и честно казано крадях занаят. Ама да. Това е, и той то, винаги така. Озвучителната работа, това саунд инженера, така да го наречем, да. Аз бях постоянно при тях на пулта и крадях това, което правиха с... Рафи, знаеш ли какво е казал Пикасо? Че добрият художник копира, а гениалният направо краде. Да. Така че... разкажи ми за този клуб Култура, който си направил в Бургас. Вау! Ти се ровил. Аз не съм ровил. Той се е ровил. Не. Аз знам за тебе много. Да, да. Това е една неправителствена организация за младежи, така, която на мен повериха, също не ми я повериха. Първоначално бях член на Клуб Култура, след което станах председател на Клуб Култура и това бяхме едни много млади, нахъсани хора с желание да правят различни неща в сферата на изкуството. Пълнили сте летния театър? Летния театър сме го пълнили даже още докато бях в Търговската гимназия. Имахме един ден на таланта, което е концерт на учениците. Обаче много странно, защото това е Търговска гимназия и не е много нормално. Тоест не сте търгували по-арменски отзад. Да. Ами не им беше. Някакси преподавателите подходиха много скептично към факта, че ние сме Търговска гимназия, защо трябва да се правим на актьори, да, и да пеем. Как ще пеете? С изкуство. Да, но няма да забравя момента, в който влязах при директорката и ме помоли да изпея нещо. Аз викам, кажете какво? Избора изцяло ваш. А тя те е тествала. Да, да, да. Ти какво изпя? Изпей го. И тя вика, айде изпей. И ти? Опера ми изпей. Да, гама. И ти? И аз викам... Тебе ла коза на юрнате соле нария серена допо на темпеста. Чакай, да, аз ти... Час и половина концерт. Аз ти носи кърпичката ти носи. Мареджа на феста, кебела коза на юрна, те шоле, мана ту соле, нищо ли? Виж. Стай фронтианте. Стай фронтианте. Това беше между Лучано и Монсерат Кабаере. Така, както казах, случайни неща няма. Ето за това този човек е спечелил X-Factor и две капки вода. Супер. Няма случайни неща в живота. Ти постигна страшно много и което не ти го казвам за първи път, винаги съм те поздравявал. 4-3-2-1, с трой направихте. С трой беше 4-3-2-1, след което последваха още три песни. Имах няколко проекта с 4D, Део, Лео и Грата. Да, щях да те попитам. Да, това беше така една много... 2016, как се казваше парчето? Не ме забрави, не ме търси. Не ме разбра. Да, не ме разбра. Да. Последната песен е Намери ме. Нали, те е малко вече, да. А пък с Део, Лео и Грата пак стана покрай като две капки вода. Цялата случка, защото докато бях като две капки вода... Чакай сега, там беше и Штар, 100 кила, Павароти, да, Фреди, да. Меркюри, Маго, пропускам ли нещо? Той, не знам, 12 образа. Много, 12 образа. Лени Кравиц. И доста тежки Лени, неща, между другото, му се падаха на него. Спомням си едно твое, прощавай, че те прекъснах,
с Дони излязохте заедно. О, това беше на последния, ако не се лъжа. Това беше предпоследния. Да, аз се чудих къде да гледам. Просто се чудих къде да гледам. Беше гениално, заклевам се. Да, Дони, още тогава, когато ме видя, че аз всеки път се молех, когато натискам този бутон, да ми се падне Дони, но в моя сезон така и не ми се падна и си казах, значи това ще бъде вече когато мога да се избирам като гост. Моля ти се, запей ми Дони нещо. Съчевият живот аз избрах за мен, не харесвам долната земя. Мети, моля те, запей. Много те моля. Мето, моля те, айде, слушайте сега. Лепа, кукла си ти, кукла си ти, кукла си ти, кукла си ти. Човече, ела в капките. Да, нещо да кажеш, главен оператор, какъв имам аз? Да продължим в тази импровизация. Светлината на пътя осеян след, носи мраморна тишина. Дони! Знаеш ли текста? Не. Ще изложа пред Дони. Не, изпей. Ще се изложа пред Дони. Да, ще се изложа пред Дони много здраво. Не, изпей го. Изпей го, да. Както исках да ми се падне Дони, така и не исках, защото много е лошо, когато трябва да имитираш човек, който може на другия ден да се поздравиш с него. Защо това е обидно ли? Ами не, ама някои хора се обиждат. Кои бе? Някои хора се обиждат, надявам се, никой да не е засегнат. Ако някой, ще кажа едно, запомни го от по-дъртия от тебе арменец. Ако някой на такова нещо се обижда, значи той е изключително комплексивен. Е така с колен. Да. Значи широко с колените хора, пич, носят на всичко, Човеку. Те са позитивни, готини, възприемат всяка шега по съвършенно различен начин. Така че такива деца обиждат, нямаш работа с тях. Да. По-далече от такива. От целият формат най-приятното не ми беше когато бях аз във формата, да. А когато бях в третия сезон, във втория. Поли Генел коя беше? О, Поли беше миналата година. Миналата година, да, е когато тя имитираше мен. Четвърти сезон. Това беше най-голямото забавление това за мен. Това не си го спомня. Тя се справи брилянтно. Аз не очаквах наистина, че може да ме имитира, защото си казвам, добре, какво ще ми прави на мене? Да. Но тя го направи. Да, ти си мислиш, че не си характерен. Напротив, ти си характерен. И тя го направи. Аз бях наистина изключително... Шокиран. Шокиран, щастлив. И не можех да се сдържа, да се смея. Смях се като ненормален, наистина като ненормален. Ако някой ме беше гледал там, беше наистина страхотно. Това предаване ти дава възможност да изпиташ... Стига си скърцала. Да, да изпиташ ето това, детското. Да. Да изпиташ детското, което винаги, като съм бил дете, съм искал да имитирам изпълнителите, които съм обичал, а тук... ги имитираш. Не, ти не ги имитираш, ти ги имперсонификираш. Защото влизаш в тях. Какво ги правиш? Ами, а за мен това предаване не е за имитации. Дума. Да. Дума. Това предаване се правят имперсонификации. Защото ти влизаш в същността и в цялото на човека, който е изпълнителя. Mm-hmm. Защото ти не го имитираш само като глас. Ти го правиш като поведение, като визия. Аплодисменти, тук много големи аплодисменти. Пластика, винаги, темпо, когато ритъм, излизат всичко. Артистите, всъщност, голяма част от аплодисментите са за хората, които за правят гримьорите, грима. Стилистите. Разбира да. Се, това е уникално. Защото да го докараш някой да изглежда. Да. То не винаги се получава, между другото. Искам ти кажа, че по някой път сме забелязали, има лица, да. Които просто е много трудно да ги промениш. Много е трудно. Аз ние често си говорим с гримьорите за тия неща. Има лица, които просто не се... Както и да го... Каквото и да му правиш, да. Отдолу си прозира истинския човек. Почва новия сезон и аз дадах преди на време... На капките? Да. На той почна. Да. Имам преди, сега вече започват да им се падат задачи и Поли ме пита, когато участваше, да й дам съвет. Единственият съвет, който й дадох е, когато ти се падне изпълнител, избери кое да направиш. Гласа му или поведението му. Защото понякога едно от двете неща е по-характерно. И когато оцелиш това, където си по-добър в имитацията, тогава се получава доброто. Супер. Примерно, когато правих Дони, в поведението си нямаше какво толкова да направя. Докарвам го, но разчитах повече на гласа. Когато правих MC Hammer, гласа е... Да, трудно но да го... поведението му трябваше да бъде направено. А ти това... чуш, че ще се разпаднеш тогава. Не е такъв танц, човече. Аз уморих, аз докато те гледах. Много добре направи Щар. Да.
не дървото на живота, как се казваше? Хуршатка, екалиптус, евкалиптова гора. Гора, да, гора. Евкалиптова, да. Гора. Да. Ищар даже тогава благодаря на целият екип, да, направих, уговориха ми среща с Ищар. И тази жена е... Тя е звяр. Не, не, тя е уникална. Тя, аз я гледах. Качва се на сцена и оттам нататък ти забравяш за времето. То времето остава... не можеш да разбереш дали е бил 2 часа, да, концерт или 3 часа. То е един миг. И тя го прави с гласа си. Не, не, е уникална. Когато даже си помня Мани... Изпя облаче лебяло, което е уникално. Кой бе? Любо, Любо Дилов вика... Си спомням това много добре, ама ти нещо поведението ти липсваше и Маги, вика ми тя, жената, тя не прави нищо, тя просто застава и пее. И пее. Да, да, така е, при нея няма движение. Затваря си очите и пее. Аз понеже много добре се когато бях жури, се подготвях, защото имаш изпълнители, които не са чак толкова характерни, не съм ги запомнил с нещо. И задължително винаги гледах концерти, клипове на оригиналния изпълнител, защото ти за да журираш нещо такова, за да направя някой забележка или за да му дам някакъв съвет, аз трябва да съм наясно и да съм изгледал всичко. И трябва да ти кажа, че нейни неща изгледах толкова много, тя абсолютно си застава през микрофончето и те сцепва, без да прави нищо друго. Просто невероятно. Аз ви моля да направите нещо заедно. Много се възхитих на Рафи в един момент, понеже аз това горе дълго цял живот го правя, но много ме изкъфи, когато и той го направи, да се продуцира сам, да направи нещо сам. И направи едно парче, което толкова фънки, толкова яко, слушал съм си го сигурно една седмица в колата, нон-стоп, постоянно. И това парче е жестоко и дано му нацела хармония, защото е много на импровизация, но... Ден, така че ставай да празнуваме. Май ще дигна аз октава. Да, дигай. Нов ден, така че ставай да танцуваме. Не разбрах кога отмина, сякаш някой ми я отне. Всяка нощ ли ще проспивам, сякаш вечно е ден. Трябва някъде да легна, само да затворя очи. Пода сякаш се парзаля, всичко ми се върти. Но ето пак, пада мрак, ставайте сега. Нощта е само нов ден, така че ставай да пръст.